Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми народни представители! При мен постъпиха няколко сигнала от жителите на село Горно Дряново, които с тревога споделят, че Държавното горско стопанство – Гърмен, е планувало да извърши сеч на дървен материал по протежението на река Дряновска и река Църна, която е неин притък. Притеснението идва от това, че водоснабдяването на населеното място се осъществява именно от тези реки, чрез открити водоизточници. През последните години, в резултат на изменение на климата и все по-горещите месеци през лятото, снабдяването на населението с вода е изключително голям проблем в това населено място. Имало е седмици наред, през които се налага да се води режим на снабдяване с вода, особено през летния период. Имайки предвид, че жителите на село Горно Дряново са изцяло свързани с гората, винаги са полагали усилия и са оказвали необходимото съдействие за опазване на тази природна даденост, моят въпрос към вас е следният. Има ли възможност да бъде спряна тази сеч на гората около вододайната зона на село Горно Дряново, за да бъдат успокоени жителите на населеното място, че няма да им се налага да бъдат с режим на водоснабдяване? Благодаря. Благодаря, господин Кълков. Имате думата за отговор, господин Иванов. Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Кълков, във връзка с поставения от вас въпрос относно предвидената сеч във вододайна зона на 17-18 февруари 2022 година, извършена обстойна документална и теренна проверка от служители на Югозападно държавно предприятие град Благоевград, въз основа на което се констатира следното. Санитарно-охранителната зона около речно водохващане Лещен на река Църна река, приток на река Дряновска река, обособена в землища на село Лещен, село Дебрен, село Ореше, в община Гърван. За питейно-битово водоснабдяване на село Лещен е определена със заповед от 2 декември 2009 година на басейнова дирекция Западно-Беломорски район Благоевград, в съответствие с Закона за водите и наредба номер 3 от 16 октомври 2000 година за условията и реда за проучване, проектиране, утвърждаване и експлоатация на санитарно-охранителните зони около водоисточници, съоръженията за питейно-битово водоснабдяване и около водоисточници на минерални води, използвани за лечебни, профилактични, питейни, хигиенни нужди. Реките Дряновска река, Църна река и дохващането на село Горно Дряново попадат в горско-стопански участък Топа на териториално поделение Държавно горско стопанство Гърмен. Шест насъждения са обособени в обект, за който е проведена процедура за възлагане добива на маркиране за сеч на дървесина в размер на 2935 кубически метра и е изключен договор с фирма, регистрирана на територията на община Гърмен, отговарящ на изискването член 115 от Закона за горите. Нито едно от тези насъждения не попада в най-вътрешния пояс първи на санитарно-охранителната зона с площ от 3 хектара, който се обособява за строга охрана непосредствено около водоизточника или съоръжението. Средният пояс втори на определената санитарно-охранителна зона с площ 193,1 хектара попадат 5 от общо 6 насъждения, включени в обекта за добив на дървесина. В съответствие с наложените ограничения по заповедта за обявяване за санитарно-охранителна зона, в насъжденията съгласно горскостопанския план е планирано провеждане на сеч с намалена интензивност. Пояс трети на санитарно-охранителната зона не е обособен. При извършване на проверка е установено още, за всички насъждения са налични нормативно изискуемите документи за извеждане на планираните стопански мероприятия, оглед на сеч и възобновителна сечи, като планираното по горскостопански план е ползване между 10 и 25% от общия запас на насъжденията. Констатирано, че маркирането на подлежащите да сеч дървета е извършено съгласно изискването на наредба номер 8 от 2011 година за сеща в горите. Маркиращите лесовъди са съобразили с наличието на вододайна зона и въведения ограничителен режим, като извършеното маркиране е с по-ниска интензивност от планираната по горскостопанския план. В единственото насъждение, което граничи пряко с река Дряновска, е оставена буферна зона с ширина 20-30 метра по протежението ѝ. В останалите 5 насъждения, в които има дерета, притоци на река Дряновска река, при маркиране също допълнително са оставени буферни зони с ширина над 20 метра, независимо, че деретата не са с постоянно водно течение. За всички насъждения са издадени позволителни за сеч от 21 януари 2022 година, като сечта към момента още не е започнала. Крайният срок за сеч и извоз до временен горски склад е 30 декември 2022 година.
Следва да се отбележи, че държавните горски територии, управлявани от териториално поделение на ДГС Гърмен, са сертифицирани за устойчиво управление на горите по националния FSC стандарт на България. Съгласно изискванията на стандарта, стопанството е предвидило мерки за защита на водното течение, водното легло и крайречната зона при провеждането на съчета и извоза и ще се осъществява контрол по тяхното прилагане. При извършената справка по горско-стопански план е установено, че от гравитиращите към река Дряновска ръка на насъждение, попадащата в горско-стопански участък Топа за целия 10-годишен период на действие на горско-стопанския план, са предвидени за ползване около 7000 кубични метра дървесина до края на изпълнението на плана през 2030 година, като част от дървата за огрев за местно население ще се осигурява от цитирания район. Знам да продължи или... Ами колко още имате? Една страница. Ами... около минута. Айде, продължете пък после. Хипотезите, при които е издадено позволително за сеч, може да бъде обесилено, са регламентирани в член 57 на редба номер 8 от 2011 година, съща горите, а в член 59, не е първо същна редба, са подробно регламентирани основанията, при които може да бъде спряна съща в насъждението. Към настоящия момент не е налице никой от описаните в нормативната уредба конкретни основания. Във връзка с допълнително получен сигнал за извършената сеч в обекта от периода 26-27 февруари, на 1 март е извършена втора проверка с обход на терен на всички насъждения от обекта при снежна покривка от около 3 см, което е установено, че сеч и извоз от обекта не са извършвани. Обходени са разположени в близост на насъждения, част от други действащи редовни преходни обекти извън вододайни зони, при което е установена извършена редовна сеч и последвала експедиция на 26 февруари на дървесина от насъждението с повредени от снеголом и снеговал. На 15 март 2022 година в сградата на община Гърмен е проведена среща с представители на община Гърмен, кметство село Горно Дряново, териториално поделение ДГС Гърмен, басейнова дирекция Западно-Беломорски район Благоевград и Югозападно държавно предприятие град Благоевград, по време на което са дискутирани проблемите на село Горно Дряново, свързани с водоснабдяването, както и предприятие действия от страна на търговско предприятие ДГС Гърмен. Потвърдено териториално поделение ДГС Гърмен. Потвърдено е, че към този момент все още не е започнала сеч на насъжденията от обекта. Предвид исканията на жителите на село Горно Дряново и планираните дейности в горстопански план, за района са взети допълнително решение за превенция при извършване на сечта, увеличаване на 50 метра на двустранните буферни зони около съществуващите дерета и на тях без мероприятие при необходимост поставяне на тръби при пресичане на деретата, попадащи насъжденията. Отделно е решено планираните по горско-стопанския план 2030 година стопански дейности в съседни насъждения в района да не се изпълняват, а при изготвяне на новия план за насъжденията да бъдат определени със специален статут за опазване като гори в фаза на старост. Благодаря. Благодаря, господин Иванов. Изключително подробен отговор. Екипа ви трябва да се съобразява все пак с ограниченията във времето. Заповядайте, господин Кълков, за реплика. Благодаря, уважаеми господин председател. За сметка на това ще бъда по-кратък. Уважаеми господин министър, аз ви благодаря за отговора, изчерпателния отговор, който дадохте. Благодаря ви за това, че администрацията е поела ангажимент и се е срещнала с жителите на въпросните населени места и по-конкретно село Горно Дряново с администрацията. Но това, което чух в последствие, нали, че ще бъдат съкратени част от мероприятията. Може би до някъде ще удовлетвори жителите на селото, защото, както и вие сами казахте, в пояс 2, по ваши данни, около 3000 кубика сеч, това наистина се отразява за водоснабдяването на населеното място, дано компромис да е постигнат и се надявам, че за в бъдеще вашите служители ще бъдат така по-справедливи по отношение предвижданията на сеч в конкретните санитарни зони. Благодаря. Благодаря, господин Кълков. Желаете ли дуплика, господин Иванов? Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Кълков. Разбира се, своевременно взимахме мерки за да се установи действително какъв е проблема и как да се отстрани. Аз очаквам, ако има други подобни случаи, да бъдем сигнализирани, ще вземем своевременно мерки. Знаете, че за нас е приоритет подобен район, тъй като в резултати на наводненията през декември 2021 година имаше нарушено водоснабдяване, така че всички необходими мерки в този ред ще бъдат взети. Нашите служители са 24 часа в денонощието на разположение, за да предотвратяват и незаконни сечи и същевременно
да така отговарят на изискванията на местното население. Благодаря. Благодаря, господин Иванов. Преминаваме към следващия въпрос от